много тук на тройката. Винаги така усмихнати. Никой не може като те и любовта да преобърне моя свят. Никой не може като те да ме рани така и да не погледне назад. Пица, ти ли ще запалиш? Ами, Джан, чакай малко. Как ти, бе? Ами, е така, аз, кой? Нали съм гостенин, защо да не го запаля аз? Чакай да видя къде има дистанционно. А, ето го. Я да ви. Това е дистанционно. Изгарай му антенката, няма да хване обхвата тук. Спокойно, бе. Това е Wi-Fi, тук има всичко. Какво? Я сега да видим. Айде да броим заедно, а? 5, 4, 3, 2, 1. Какво направи, бе? Нищо, аз това го репетирах много, ама явно не работи. Абе, човек, дай го, моля те, това, дай го. Не работи, бе. Не може да е развалено, бе, човек. Не работи, това казвам. Това само бургазлия може да запали елхата. Гледай сега. Броим пак. Бройте с мене. Добре, хайде. 5. Чакай. 4. 3. Много бавно това, бе. 2. Айде малко по-бързо, де. 1. Гледай сега. Браво, Раф. Браво. Браво. Поне при тебе тумна фойерверка. Абе, тази милица гладничка ни е урочасала в хата, бе. Не знам какво е, може би трябва да провериш... Чакай, абе, Левон, ти от Бургас ли си? Ява да пробваш, моля те. Ява, ява да пробваш ти. Бургас ли си? Чакай, а, явиш? Абе, кой си? А, кмета! Кмете! Дайте да видим дали кмета ще успее. Кмета идва! Преди две години го прескочих, не май за да не говорим се. Стига сте правили репетиции, успокойте се малко. Извиняваме се, кмете, виж ги тука, виж ги децата. Бургаско жичество на Филип Аврамов. Благодаря. Добре дошъл в Бургас. Гражданство. Е, край! Кой са граждани, честит празник. Честит празник на всички бургазли. Знам, че тук след вас има и много гости на Бургас. Честит празник и на гостите на Бургас. Добре сте ни дошли на гости. Браво! Абе, кмета, виж ги тук, децата ще измръзнат. Пусти ги в дървена ваканция, утре хайванчетата, гледай ги. Сложи си якето! Слагай якето, обличай бързо! Какво чудо! Ето, кмета... Всяка тази година лъхата да бъде най-красивата в България, сега предстои да го разберем. Днес е особен ден за всички бургазли, защото това е най-истинският бургаски празник. Днес беше открит отново за литургия нашия символен храм Кирил и Методи. Днес бяха удостоени със звание почетните граждани на град Бургас, героите на Бургас, които предотвратиха криминални случаи, бяха наградени в град Бургас. На няколко места в Бургас се раздаваше рибен курбан за здраве. Пожелавам на всички успех, защото вашите успехи са успехите на град Бургас. Пожелавам да сте живи и здрави и все така и през следващата година. Пожелавам на най-младите много шестици и много успехи в училище, защото тази година вчера наградихме два пъти повече отличници на град Бургас. Първенци, световни и международни мероприятия. Това показва, че Бургас е млад, жив град, град с бъдеще. Аплодирайте нашия прекрасен град! Благодаря на всички! Благодаря на всички, че в най-сублимния момент сте тук заедно с нас. И сега моите приятели трябва да ми помогнат, но нека тук да ги представим. Талантливи нека... бургаски деца, заповядайте. Георги Бошев, английска гимназия Гео Милев. Марина Бояджиева, природо-математическа гимназия, академик Никола Обрешков и... Георги Саран. Камен Велев, природо-математическа гимназия, академик Никола Обрешков. Това са моите приятели, които ще ни помогнат да запалим елхата през тази година. Така че сред вас, ако има талантливи деца, учете се да бъдете отличници, за да имате шанс до година да бъдете тук да палите елхата. И сега... А сега е сублимният момент вече. Сега е момента. Нека младите наистина да... То това било изкуствено. Ръка на бутона на Бургас. Готови ли сме да броим? Готови да броим сега!